дали ще с нечие гостоприемство или ще се прередиш на опашка, дали ще си продадеш гласа на избори или ще се подмазваш на управляващите, за да имаш изгода. Той е в нас и ние сме в него, за жалост. Но, когато, може и малко, поставим на везните Ивайляневското и Алековото, дано щастливец се натежи, за да разберем, че идеали трябват. Не всичко опира до келепира. И тъй като двата отбора се справиха перфектно, те получават традиционната дамаджана като награда от фермата, но не с вино, а с сок. Надяваме се да се доволни.